Трябва да не падаме. Сега ще я видите просто. Защо на първото? Ще дойде. Искам да кажа, аз мога повече от тебе. Не можеш. Видя ли? Само аз не мога. То става бързо после. Ако... То става бързо. Все по-трудно и по-трудно става. Да. Това е най-трудно. Най-трудно така. Майко, къде стигнах? Не! Татаров, къде стигна, ма? Защо е? Ауфет. Ама, се загледам камерата! 15 пъти вече пробваме. Пъти вече. 17 път. Трябва 17 път да стане. Не става само... Ето! Да стане! Добре да не стане. Добре да стане, айде. Дай. Трябва бързо да цъкаш, бързо трябва да цъкаш там, ай така. Не става. Ама как го... Не трябва толкова, Видя ли как? Как? Ама там, винаги падаме там. Аз не падам там. Който? Ето тук ще падам 100%. Казах ли? Ама не паднах, аз судай. Не ще падаш другото. То пада без нищото, то става после бързо. Ето! Като то пада. Ето да. Дай. Все там падаш. Аз не падам там. Ама ти не знаеш. То не пада. Си много. Пак ще падаш, виж, 100%. Ти на второто падна. А ти на първото. Ти се падна на третото. На четвъртото. Не, третото беше. Не, петото. Аз не да помня. Дай. Ти ще багнеш на второто. Шок. Окей, имаш. Дека не знам какво стане. Там. Това веднага става бързо. Ето. Виж как става бързо. Виж. Виж. Дай. Още малко е.
падаше. По-добре. Ще паднеш. Ама няма да падна. Ще паднеш. Ама много... Ще паднеш, Много казах говориш. ти. Казах ти. Ти падна. Хора на това много бързо. Нека да пробвате тази игра. Да видите колко е трудно. Ето запознай с това ми е брат. Казва се Боян. Защото видеята не сте го виждали. И това му е първо видеото. Сложете лайк, абонирайте за канала с камбанка. За това видеоклип. Ако ви хареса видеото. Ако още не сте, Не се го слушат. Ама стана, мама! Най-трудното ниво, ох, удари ме! Най-трудното ниво. А има още трудни. Хора, за малко ще прекъснем видеото. Готови сме за видеото. Продължава. Просто не знам. Дай. Ама искам да правиш, не? Дай, стискай. Чакай сега. Дай. Там бе. Заклещих се просто.